какво става, банджуги? Дойде и т.е. две трети от предизвикателството на публичното ми говорене. Сега се прибирам да отида да си взема раницата и да я приготвя, да мога да направя една хубава тренировка. Понеже днес сутринта имах малко друга работа и не можах да отида да тренирам. Така че днес искам да говорим за това да бъдете консистентни в това, което правите, или искате да правите, или искате да постигнете като цел по-точно, да правите всекидневни малки крачки. Дори да е трудно, а то предполагам, че на никой не му е лесно, но това е живота като цяло. Трябва да имаме трудности, трябва да ни е гадно на моменти, но просто трябва да бъдем силни и трябва да поемем отговорността, защото ние сме хората, които трябва да направят тези крачки. Защото ако не ги направим ние, няма кой друг. Чао и до утре!